Здравейте, потребители! Ето, от тук, ето там е моята къща, както ви казах. Сега ще идем да добавим дърво. Ще ни трябва, за да си направим нещо по-яко. Така, малко по-далеч от къщата, да може да така в четвъртия епизод да направим нещо за убежище, сигурно за прасета или за сели. И вече петия епизод сигурно вече ще сложим в тях прасета, овце, ама овцете няма да ми трябват много. Така че сега ще добавяме дърво. Не знам точно как ще се получи клипа, ама дано не ми лагва. Да не се отделя много от къщата, защото може да се изгубя някъде. Нищо ново не съм си направил, освен захар, която ми беше нужна. Така. Започва да се стъмнява. Няма нищо. Сидим до къщата, малко поспим, ако се стъмни много. И така, в четвъртия епизод ще е по-интересно, защото в този епизод няма да има много неща. В другия епизод ще ида да копая. Ето е от тук, както миналия епизод. Ама сигурно ще намеря доста по-яки неща, отколкото миналия, защото миналия епизод намерих само Iron. Надявам се на Gold, Diamond и на разни такива. Дали да съм събрал стак? Да. Така, ще ми трябва още. И близо до къщата ще си направим нещо яко. Така. Ще ми трябва доста дърво. Четвъртия епизод ще е по-интересен, така че ви осигурявам забавление и ще има доста по-интересни неща, отколкото този епизод. Защото на този епизод сигурно ще копаме нещо или ще само дърво, защото нищо в този епизод не ми е дошло на ум. За миналия да, ама за този епизод не се знае дали се получи хубаво и затова ще копаме за тя дърво. Ще взимам по-точно да копаме. Така, вече имам 16, вижте колко дърво. Нещо ме бие. Някакво зомби. Така, само да не си изгуба къщата. Защото така, ябълка. Опа. Късича е, братко. Аха. Това дали ще му убие? Бум, супер. Малко съм стреля, ама не нищо. Държи. Тия зомбита ще ги убия. Yes, вече имам. Ми смачкаш нивата и ще тресна. Така, нямам много неща. Така, малко моркови. Няма да ги посадим пак, защото не, ще го посада. Картоф, само два. Няма нищо. Така ми. Майко. Тази игра май ще е в бой с зомбита, хора. Гледайте какво стана. Трябва да спъвам и до моята къща има близо зомбита, защото и не може. Чай да си усета малко. Нещо така хаби битка. Извинете, изчакайте малко. Чао.